Приятели, показвам ви кон Роман от град София. Конят тежи по-малко от 800 кг. Трябва да изтегли тежест от тон 850 кг. Разстоянието, което трябва да измине, е 30 метра от старта до финала за време 3 минути. Да се надяваме, че кон Роман ще се представи много добре. Той е вземал първи награди в други участия и сега той подхожда към шейната, която тежи тон 850 кг. Ако мога, стискаме да спим. Клонете преди да влезат, което е жестоко и не е позволено регламента, когато конете са впрегнати в шейната да се бият, но собственика на този кон и на тези, които го управляват там, си позволиха да го удрят. Животното не е виновно, че ще бъде впрегнато и не трябва да се бие. Ако по време на състезанието коня бъде ударен, моментално се декласира. Но така или иначе коня много трудно се подава да бъде вкаран в шейната. Да се надяваме, че тия негови нерви ще му помогнат безпрепятствено да изтегли и да стигне до финала. Сега си ги пада всички, бе, човек. Помни ми думата. Скъпи приятели, вече старта е даден. Това са първите усилия, които прави коня. В началото всичко е трудно, но да се надяваме, че коня ще се концентрира в един момент и ще почне да тегли с бърза крачка към финала. Но първите му опити и така е с всички коне. Те пробват тежестта, дали ще бъде посилна за тях, и когато усетат, че тази тежест е посилна за тях, те с бърза крачка тръгват към финала. Да се надяваме, че този хубав прекрасен кон с тези хубави прекрасни собственици ще бъде един от добрите коне и един от които ще стигне до финала. Остават два коня, които ще се борят за първо, за второ и за трето място на това състезание. Трета категория коне до 800 кг. Ето, както виждате, коня ще стигне до финала. Да, коня ще стигне до финала. Остава минута и 25 секунди. И този кон ще бъде финалист. Ще стигне, както видите, скъпи приятели. Той е почти на финала. Остават само последните метри. Последни метри. И коня стига до финала за време по-малко, за най-доброто време, което беше по-малко от 3 минути. Вие ли сте собственика на коня? Да. Кажете как се казвате, колко години? Иван Алексиев съм. Така, господин Алексиев, колко години се занимавате с коне и отглеждате животни? Животно отглеждам повече от 30 години. Да. С коне от баща ми. Така ми е предадено, от баба, дядо и така. Да, така ми е предадено.
Имате ли ферма за коне или какво? Имаме коне, които само ги ползваме за състезания и развъждаме кончета, които вече ги продаваме. И които ги продаваме. На какви състезания сте участвали, какви призови места, първи места сте вземали? Миналата година в Илиенци, да, в Стрелча, на Нова Мала, навсякъде този кон взима първите места. А кой ви е любимия кон от всички, които ги имате? Макс кон, Макс, който в къщи е болен. Но това не е най-любимия кон, кон Роба. Кон Макс, в коя категория се участва? Той е в тежката категория. В тежка категория, да, да се надяваме, че кон Макс. До година ще го видим тук. И до година ще го видим, да, на това прекрасно състезание. Пожелавам ви успех и всички коне да печелят първи награди. Благодаря.